И ние сме The Challenge Girls! Този път го направихме като хората. Днес ще се занимаваме с БФФ Attack. И ние сме БФФ. Защото сме БФФ от 8, вече 9 9 години. И искаме да изпробваме колко се познаваме. И така, понеже съм мил човек, ще пусна Джесика да почне първа. Добре. Да ме съсипе от началото. Как се казва първия ми заек? Никога не си го споменавала. Не си питала? Пупчо? Не. Добре. Мустачко. Никога не си го казвала. Добре, 0-1. Най-забавният и най-срамен момент в живота ни. Това? Имам толкова забавни и срамни моменти. Мислите, че преди няколко дни ти го казах. Но сега да пиша хихчето май. Да. Какъв е звук? Ами ще падна от това влога. Най-забавният и срамен момент. За мен. И за двете, защото господина и мен се скара. Добре. Аз съм. Където последно ходих на море? Донесах ти сувенира там. Ходи на... Слънчев. Да. Трябваше да е гаден въпрос. Кога е мой рожден ден? Това знае. 4 януари 2001. О, Кой ми е любимия вкус сладолед? как не обичаш много шоколад? Съдържата и шоколада ванила. Да. О, научках! Кой е любимия ми цвят? Черно. От кога? Това е любимия цвят. Кой намера бухтина? Не. Как е? 48 и половина е. Съброих. Няма половинки. Има. Не ми покажи, че. Ма тя не са половинките. На 48, брои са. Не. Брои са. Не. Добре. 0,5 точки. Е, 0,5. Какво е моето хоби и защо? Да рисува, защото ти харесва. Добре. Оцелих ли? Да. Добре. Колко пъти съм си изтървала телефона? Може би 4-5? Не. Николко. Много. Добре. Кое е любимото число? 16. Не, 17. Оле, да ти виж. Добре. Сега ти си да. Ага. Коя страна на леглото си? Към стената или към нея стената? Към стената. Фъки, бе. Аз пък към стената. Трябва да го знаеш, защото съм го разказвала. Какво се случи с мен, когато бях бебе? Год на орех. Или там какво беше? Лешник. Пастък. Човека ще дам 0,5 или 1. Едно ще дам, И за 3 неща, без които не мога. Телефон, храна и... Телефон, храна и музика. Не. Само се Храна. Храна. Вода и въздух. Добре, пак съм ми познах храна това. Сега е 5 0,5. Добре. И последното, най-трудното. Казвала съм ти, сигурно. Това беше втората мисля. Мама. Не. Баба. Не. Тати. Беше толкова уникално. Добре. Бати. Това дума ли е изобщо? Беше уникално. Мисля, че ви го запомнила. Ами... Ще видим кой печели.
Може да ме последвате до социалните ни мрежи. Facebook, Instagram, Snapchat. И това са. И това е. Чао! Адиос!